Здравейте! Моето име е Филип Манев и аз съм менеджер транспорт на Вилнел Логистик. С това видео ще ви запозная с нашите транспортни възможности за превозване на вашите стоки. Пред мен е автомобилна композиция с членено ремарке, дължина 13,60 и височина 2,80 с възможност за натоварване на 33 евро палета. Полуремаркетата с възможност за тристранно отваряне, подходящо както за задно, странично, така и горно товарене с кран. Допустимото тегло на натоварване е 24 тона. Ремаркетата са странично, по-усилен брезент и XL сертифицирани. Някои от ремаркетата имат вградени палетоносачи, запълни с 33 празни европалета, които могат по всяко време да бъдат заменени с тези на вашите клиенти. Всяко ремарке е снабдено с 15 усилени колана, противохлъзгащи подложки, пластмасови ъгли и две групажни дъски, нужни за пълното укрепване на превозваните от нас товари. Лекачите са висококачествени и надежни за извършването на международен транспорт. Снабдени са всички удобства за управление от нашите висококвалифицирани водачи. В автомобилите са вградени GPS системи, които показват ежеминутно къде се намират вашите товари и лесно можем да планираме кога ще стигнат при вашите клиенти. Наблюдаваме нашите водачи за постоянно спазване на скоростта и на всички изисквания на пътя, за избягване на пътни произшествия и запазване целостта на вашите товари. Шофьорите са оборудвани с нужното предпазно облекло, обувки с метални бомбета и светоотразителни жилетки по изискването на всички европейски заводи. Ние сме лесно разпознаваеми на пътя по нашите рекламни надписи и с радост ще превозиме вашите товари. Аз съм Филип Манев и ще очаквам вашите запитвания на телефон 034 44 57 82. Благодаря!